не може ли да се продължи? Не се прави на боли. Мамо, като чим дед го свалежи, бе. Лига с послеза. Хил кламбинг. Много аз ти кажа иглички ти и баба мамата. Иначе ще го качиш, ама не трябваше май да изправиш тук бурка. Трябваше малко е те да... Още ще да засилиш ей там. Чакай, чакай, чакай. Чакай да мини на поридеса.